Добре, бързо. Колко бързо мога да ги... О боже! Аз мисля, че те са мисля хора. Търсиме си тук едни легендарита, ни се загубиха и... То не било лесно толкова бързо да ги отвориш. Легендари! Ега ти легендарито! Искаме си истинско легендари! Това си го вземете обратно и ни дайте парите. Не съм отворила. Това е защото се ядос... Голден. Искаме истинска легендари. Радвам се, Таспас, как няма да се радвам. Зарадвах се, че е легендари, като видях каква е и ми стана лошо. И когато не съм доволна на легендарито, Уиспа ме чака. Те са ми за прашец. Нямам го! Думхамъра го нямам. Старфал май го нямам. Може да ми ги питам бързо. Добре. Кабел Shadow Priest го нямам два пъти мисля. Това като Югио ли е? Нещо такова, да. Почти като Югио. Слам също го нямах май. Трябва да е легендари, нали? Импа ме следва навсякъде. Лош имп. Да, спомням се тези времена, когато го играех. Беше миналата година. Big Game! Да, нямам го. Нямам го между другото. Точно ми трябва. Милото не пуши. Айвана БГФН. Здравей, Никито, добре дошъл. Добре съм, отварям пакове, забавлявам се, чакам си истинско легендари да ми се падне. Защо всички питат това дали е Югио? Нещо ги няма, май, нещо се загубиха. Милото играе лига принципно. Оп! Леле! Представиш ли сега да ми се падне, да ми се повтаря? Поне да беше златен, да мога да го дифенчанта. Да си взема друго легенде. Милото не играе лига, Милото с мене се в момента забавлява да види какво ще ми се падна от Пайробласт. Имам я обаче. Да, два пъти. Мисля, че успях да ти пратя Friend Invite. Добре. Доктор, балансът го имам, не ми трябва. Втори път. Оп!
Този добре, малко по-добре, добре. Плея, добре. Може Куки не знае, че отварям пакове. О, ето още едно! Коникция! Важно, че е дракон, да. Ти си наистина голяма късметлийка, няма що. Аз не искам много, искам Алекстраза или нещо така. Силванас. Оп, чакай, че се забавя. Да, погледам, чакай. Спидрън. Колко легендарите до тук ми се паднаха? 5? Добре. Добре. Значи 4 легендарите, това е добре. За всички, колкото съм отворила 50 пака е добре, 4. Последни шансове за поне още едно легендари, ако съм наистина късметлийка. Не, изобщо не е пейкин. Мана тайт много пъти ми се пада. И последният. Нека има лезе. Добре, епик става. И това е. 4 легендарика.